Когато, брати и сестри, понякога Господ ни праща, и аз казах на същото момиче, пак, когато виждаме послушни, пак ще ни прати татко в гората, да знаеш. Тя беше с мене 3 дни в гората. Аз току-що бях изписан от болница, 3 месеца ли беше, не знаем, с стендове в сърцето, диабета, хапчетата, няма. Загубихме се в гората. И аз вървя надолу, нозете ми се качили на върха на един от там на една планина. Знам, че съм слизал надолу, аз съм се качвал нагоре, но това беше... Не е важно на ти къде вървиш, важно е кой те води, на къде те кара. Разбираш ли ме? Бях на върха на Руен, долу нямаше сняг, там където бяхме за ничко. Сега искам да ти кажа защо споделям това. Не за това, за да чуеш нещо, което е човешкото, а нещо, което е божественото и е много важно за нас. Първата вечер вали снега с дъжда. Ние легнахме по едно дърво, покрих момичето с мокро палто, но викам, нека да се залъжва, че е много топло под палтото, но то е чисто мокро. И като пък се разлюли от вятъра дървото, ние сме под дървото, тен се изсушваме. Тогава благословен да бъде Господа, пренощувахме, минаха животни, но трябва да ти кажа, че много е важно. Нещо, за което няма да забравя, какво Господ каза чрез устата на това момиче. Тя ми казваше, нали си вярваш, човек, моли се. В мене нямаше моление, имаше само благодарение. Комуртен кама дариан тилерия. Само благодарение стоеше. Тя казва, моли се, нали си вярваш. В мене нямаше дума за молитва, имаше дума за благодарение. Благодаря ти, Господ. Благодаря ти, Господ. Благодаря ти, Господи. Тогава той каза на втория ден, ти си поставен 3 дни в огнен пост. За награда за това, че диабет, за награда това, че няма хапчетата за сърце, каза, ти си поставен 3 дни в огнен пост. Обаче трябва да ти кажа, колкото бях аз в служение, толкова и момичето винаги беше с мен в служение. Благословен ден. Знаете ли какво? Милата тя търсеше вода по дерета, в планина вода да няма. Милата капини и малини, като погледнеш, гора. Една малинка и една ягода. Тя сигурно беше способна вече и шума да яде, ама корем да не цика. Разбираш ли? Но Господ не позволи и това. И знаете ли защо? Защото Божиите хора трябва да знаете едно. Аз знае, че идват хора с изцеление. Ние всички сме изцелени, брати и сестри. Така казва Божието Слово. Ние всички се изцелихме в Неговите рани. За всички говори. Обаче, когато Господ изцели 10 човека от проказа днеска няма между нас. Защото проказата е страшна болест, която не сме я виждали. Само четем за нея, но тя не е позната за България като болест проказа. Тя е нещо страшно, което съм чувал, че месата на човека изгниват по край носа, почва да му пада от лицето и само гледаш черепа на човека. Това е проказата. Но тя е казано пак в много видове. Аз говоря другото, не говоря за проказата, която не съм виждал, за проказата, която виждам върху хората. Чуй, проказа във времето, в което живеем, е греха на хората, който стои върху хората. И тогава трябва да ти кажа, 10 прокажени видяха при Исус. Те всички вярваха. Защото ако не вярваха, нямаше да отидат при Него. Но нямаше благодарението. Човек може да вярва и никога цял живот да бъде човек неблагодарен на Бога. Това е много страшно за хората. И това, което тая вечер не имаме нужда в този час, като благословение за всички нас, и да дойдем с благодарение да кажем, Боже, благодарим Ти, че Ти прати едни обикновени хора, простовати неухи, да ни кажат, че ние трябва да се научим да бъдем благодарни хора. О, благословен да бъде Господ. Раждате деца. Вие знаете ли имената на децата си преди? Ами ли, сестри, знаете ли имената на децата, когато ги носите в отробата си? Казва, той вече знаеш името. Защото на Божието потомство името му стои в книгата на Крънер ди Комонте Комода Лерия. Замислил съм се и викам, Боже, кога ще се науча да бъда този благодарен Твой слуга? Тогава ще помоля хората, ако вярват в Исус, да не очакват само изцелението, защото трябва да ти кажа, вие сте вече изцелени. Но трябва да ти кажа, след това изцеление, пак живота ще свърши. Така е дадено. Където има 70 години казано изживяни, може и повече от 70, ако Бог определи според силата, която се дава от Бога на човек. Но дига на човека ще свърши. Но знаеш ли,
Когато Господ каза на 10 проказени, идете си, вие сте очистени, само един се върне и каза: Исусе, Господи, благодаря ти, че ти ме изцели. Тогава той каза: този не е само изцелен. Обърнете внимание в Библията какво каза Бог. Този не само е изцелен, този е и спасен, да кажем амин на Словото му. Това е най-важното, че моята сестра не свидетелства само за изцелението. Тя свидетелства, че ако и да умрем, так ще живеем. Ако и да сме живи, няма да умрем, каза, защото някой от нас и смърт няма да видят, докато не видят човешкия син идеш в слава. И ние сме хората, които имаме тая надежда. Затова ще помоля младите хора. Хората все те казват, с насила хубаво се става, но няма по-хубаво място, наречено молитвен дом. Да ви кажа ли защо? И свършвам и се моля за хората. Значи сестрата каза чудесно свидетелство и другата моя скъпа сестра, която каза: ние бяхме болни от една и съща болест. Трябва да ви кажа, човечеството боледува от една и съща болест, наречено грях. Сега, аз зная, че болестта на моите сестри не е поради грях, а за да се прославя днеска. Кой каза? Тази болест не е, тя казваха, смъртоносна. Ама някои са казвали, че е смъртоносна. Исус каза, тази болест не е смъртоносна, а тази болест е за слава Божия. Кажи амин за себе си. Тогава благославям Господи и казвам: Боже, за мен само остава едно: да се върна при Теб и да бъда благодарен с цялото си сърце, че не само, че съм изцелен, няма да забравя нещата, за които стоят като спомен в живота ми. Трябва да ти кажа, когато днеска стоиш на това място, може да те преболи, може да те заболи, може дявола да те притиска. Но знаеш ли какво каза един човек? Когато бяхме един до друг на леглото и трябваше да брои 6-7 хиляди лева за някакво такова като електродче, което когато сърцето замъждява, да го чукне електродчето и да се събуди. И той вика, всички ми викаха: брат Живко, вика: бе, брат Живко, абе на теб какви туриха? Викам: той ме излагача на мене турил най-обавита, ама я не му верувам. Ти как си? Вика: той направо ме излага и ми замъча 7000 лева. От дека е за мал тая прачка електродна, не знам, важно е, че ме лаже и я му вервам. И ние не ще караме да вярваш в нещо, което е лъжливо, а да вярваш в нещо, което е истинно. Тогава дявола, когато ще каже: помниш ли какво служиха с тебе? Аз казвам: да, помня. Исус каза така: хлопа на сърцето ми. Той хлопа и ако аз отворя, няма да бъдат пружините, а ще бъде Христос Исус. Кажи амин на това слово. Ето това е вярата на Божите хора, които стоим с нея, живеем с нея, чрез нея съществуваме, дишаме, защото това е казал Господ. Пръчка отдалена от Него, няма живот в нея. Върнете се всички при Него. Елате всички при Него. Млади хора, не ви лъжем. Това, което виждате, е самата. Но без Господа. Без Господа ми се обадиха от София, когато бях с брата Сен на служба. И братята ми помолиха, казаха: моли се за 2 момчета, които са по на 16 години и са получили тумор в слабините. 16 годишни момчета. И към Боже, отново събуждаш народа си. И ако хората не се свърнат при Бога, тогава казва: аз дойдох с любов при вас и вие отказахте на моята любов. Ако моите сестри не признаят за любовта на Бога, аз не виждам кой ще признава, кой ще изповядва, кой ще бъде благодарен на Бога, че нас само сме изцелени. Алелуя! Аз сме спасени. За тези хора казвам така. Сега, когато ще се моля, дявол ще каже: Господ те изцели, ама не си на 17. Колко са на страна? Колко годинки? Колко години са? Слава на Бога, сестрата има още 108. Но въпросът е, че рано или късно те ще свършат. Ще свършат и дявол казва: 50. Там дава до 70. Той пак взима словото на Бога и казва: видя ли? Твоя Бог не те направи безсмъртен, да не си 70 направо. Той казва: не. Аз откъдето миних, ще минете и всички вие. Аз минах през болката. Никой да не
лъжа в това събрание, че не може да не дойде болка. Аз не лъжа хората. Нямам право да ви лъжа. През много скърби се влиза в Божието царство. Тогава ще каже така, но когато ме боли, има на кого да каже, че ме боли. Лошо е, когато те боли, няма да кажеш. И няма на кого да кажеш, че те боли. Разбрахте ли ме, брати и сестри? Ето това е нашата вяра. И ако някой иска в днешния ден да дойде и да каже, Господи, колкото чух, толкова разбрах. Но те моля да не ме отпращаш като прокажен, а те моля да ме отпратиш очистен. И когато съм очистен, да бъде в числото на спасените. Кажи амин за себе си. Помоли се, кажи каквото имаш, брат ми, и се моли. Но моля хората да дойдат, да не отказват на Божията покана. Да не отказват на Божията покана. Да ти кажа ли защо? Бяхме с един брат на служба, и това в Перущица, там където хората обичат много музикантите. Знаете ли какво стана, брати и сестри? Поднася се слово, че живота на човека, ако не е скрит в Господа, няма кой да те защитава. И когато поднасяхме слово, че има един, който отдебне и се чуди кого да погълне и кого да убие, точно това проповядвам. Едно момче на ЖП Прелеса беше отнесен, младо момче. Защо не се пуснаха бариерите? Защото Господ ги спря да чуят. С божествените бариери казват: спрете, мене приемете, за мене чуйте, с любов идвам при вас. Не идвам с насила да ви накарам да служите на мен. Идвам с любов да ви прегърна, да усетите любовта ми и да останете при мене. Това е истината на Божието Слово, брати и сестри. Няма го момчето. Изпусна благоприятното време. Ти не изпускай това благоприятно време, защото никаква гаранция няма, че след малко сега дома с брат Живко. Тебе не вервам. Може да не верваш. Сега дома, с него голема вече. Това е човешкият живот. Но помни, това е човешкият живот. А Божият живот. Давам живот в изобилие. Давам живот в изобилие. Давам изцеление и живот в изобилие. Надеждата и благодарението на моята сестра е не, че е изцелена, а че стои като спасена. Така че благодаря на Бога, да жени хората, които приемат с благодарност и дойдат да бъдат осветени и очистени и променени чрез благодата и вярата в Господа.